Да, айде, качвай се. Айде! Дай първо да бъдеш на това се кача, ай. Ето си. Дай, напърна питички, аз се качвам бъде. Тата, вода къса, бе! Да не му развали на българските нещо. Снимайте, снимайте. Хубава работа! Снимай, набирани всичко. Ето, другата вече той ще се отива без 60. Нещо в момента заглуха турбото и блокира се ръката точно на 100 км. Ето. Свърши газта идеално, май, там ще прехвърлим на бензин и газ. Не само ще направим, малко по-спа ще продължим да снимем. Чакай, не бе, изключи ли го? Не. Не да изключи, тук снимай бе, май, постоянно. Ето една предавка в момента върнахме, ето пак още една втора направо и трета. Ето тук пилота Трифон Велев. Ето сега ще върне пак една предавка. Къса. Ето сега вече сме след сервиза, без газата уредба. И когато спрява много бързо, ето вече сме на 160 км. Стрелката се чули какво да направи човек. Ето да, стрелката се къса. Дали да идем на мене, тук нагоре, но... Ще да се припомпва, ето че, какво ще правим, ще прекъсвам. Ето сега фаща и малко към циганската махала. Ще бе, ще запуши се нещо. Тя да запуши на бе, ще бе. Да запуши, да, ето. Ще се отпуши, няма къде да идем, а? Ето сега тук за малко поръм. Минаваме и продължаваме. Ще ме. Повече няма да изслагаме, това ще го изслагаме тук горе. И върти гумици, ако... Чакам да върти гумици. Какво не върти човек направо? Благодаря. Препуква, ама няма къде да е. Ето пак запалихме, ето втора. Изпадка съединител. Верно не? Изпадка съединител, но... Сега кой ще правим? Има бензин вътре. Няма и грам съединител. Няма. Виж как...
Звънка долу да пуши луда работа. Я видим. Кога са няма съединител ли свърши? А? Да. Няма грам? Няма грам съединител ли? Сега какво да правим тога? Я че сега ще до ченгета, че ние караме вече край. Ченгета дойдат ли? Ще кажем ни по-че караме, до сега караме. Перката обаче се къса на това. О, сега нямам ключ и нищо не мога да направим този съединител. Но какво трябва да го правим? Да го натегнем надолу. Да мога да работи. Дори сега имаш някаква предавка. Това не е съединител, това са скорости, бе. Какво става? Нищо ли е? Ето движенето с 3 км в час, защото съединителът свърши. Трябва обърни обратно, бе. Колко върсне пъти и се превирам да отпадат, ще сгарям. Няма да я карам на отпад, за да не дойде шоп. Да, пред бок ще сгарям. И как изграда да я карам така? Добре, сега нагоре няма, че седите още повече гори. Това ключа от Благо ще взема, ето ще обърна. Пусни направо тук надолу, пусни и там направо по дърце да се лепи и тя ще тръгне. Тя грам нищо виж. Оп, къса. Това е спортния режим. Ай си за да бутаме къса. Сега ще вземем Влага два ключа долу. Тава древоне. Нищо не можахме да направим, човек. Така ма е яд. Много малко беше от дрифта, бе. Нищо, това трябваше цял ден е така да правим. Докато се побърка гладът. Това перка ще се скъса и тя. Ай, бутай, бутай. Бутам. Чакай. Давай, че дойде. Ето, все още сме с ладата. Пътуваме към един сервис в момента. Напълваме до край. Ето отново сега, не мога да вкарам и тук. Какво става, бе? Ей, бе, мама, къса. 20 000 оборота. Няма така, абсурдно тръгне като... И сега включава, скоро ще загасне. Не мога да тръгне така. Значи нещо има съединител да се е добре, обаче пада просто. Да. Но не? Дигни педал малко нагоре с ръката. Да, опрем хубаво така. Бати съединител. Тучи майна отде и включи изведнъж, може да се превери.